Това е Боби Ваклинов, Рими. През уикенда скалата се ожени на Хавайте. Аз как да го направя предвид колко найма дължа на хазяйте? Чудите се как да преодолеете депресията след отпуск от личен опит? Безработицата към спокойствието е пропуск. Абе гледали, имало едно време в Холивуд на Тарантино. Куентин праща поздрави, целува либералите до синьо. Лененото семе криело опасност от натравяне. Казах ви аз да наблягате на карантията още със ставане. И една новина, която ще ви докара сърцебиене. Джордж Клуни възнамерява да търгува с италианско сирене. Абе гледали, имало едно време в Холивуд на Тарантино. Куентин праща поздрави, целува либералите до синьо. Певицата Майли Сайрас не бързала с развода. Така е, докато му вземе апартамента, ще изтече много вода. Партито на диджей Махмут Орхан Сани Бич отнесе, така както на Рухан Мурат щерката България потресе. Абе гледали, имало едно време в Холивуд на Тарантино. Куентин праща поздрави и целува либералите до синьо. Купидон кацна отново на тяхната стряха и от чудо Софи и Гринго взеха, че се събраха. Фики си пусна снимка, поздрав от Робокоп. Хейтери ще кажат справо, че е фотошоп. Хейтери ще кажат, че Боби Ваклинов в Рими е аутотюн. Аз ще ви кажа, че това си е чист звукодър.